Здравейте! Днес списание Камиони се намира в новия дом на Silver Star в София. И повода да сме тук е изключително приятен. Ще връчим наградата за иновации на камионите за 2023 година на българския представител на камионите Mercedes-Benz. Тази награда беше спечелена от eActros Long Haul, концептуален електрически камион за превоз на дълги разстояния. Наградата за иновации при камионите Truck Innovation Award е създадена специално, за да отчете огромните усилия, които производителите на индустриални превозни средства полагат в прехода към алтернативни горива. Тя се присъжда от международно жури от 25 журналисти от 25 държави, сред които е и представител на списание Камиони. eActros Long Haul на Mercedes-Benz Trucks е задвижван с батерии и електрически камион. Премиерата му се състоя на изложението IAA Transportation в Хановер през септември миналата година и той веднага спечели наградата за иновации при камионите. Журналистите от журито Камион на годината оцениха най-вече усъвършенстваните характеристики на eActros Long Haul, който използва литиево-желязофосфатни батерии LFP, технология, позволяваща бързо зареждане и дълъг експлоатационен живот. Нещо, което е много важно за превозите на дълги разстояния. Журналистите от журито оцениха също и компактните размери на влекача, който в рамките на междуосие от 4 метра побира 3 пакета батерии с общ инсталиран капацитет над 600 кВт-часа и 2 електрически мотора, като част от нова, специално разработена електрическа ос, като се осигурява непрекъсната мощност от 400 кВт. eActros Long Haul вече е подложен на интензивни тестове, включително и в арктически условия, и ще влезе в серийно производство през 2024 година. И сега казвам добър ден на Николай Фандъков, ръководител продажби на товарни автомобили в Silver Star. Ей, Ники, имам удоволствието да ти връча тази награда с пожелание този автомобил да дойде и в България. Благодаря много за наградата. Това е много хубава практика, която списание Камион има, така че и аз ти пожелавам да продължава така и за напред. А относно нашия камион, за който спечелихме награда за иновативен камион на годината, това е страхотно признание на журналистите в този момент, защото и eActros Long Haul е всъщност доказателство, че международният транспорт може да бъде извършван и от електрически камиони. Доста време колегите в Mercedes-Benz камиони работиха върху този проект и това е поредната стъпка от развитието на електрическите камиони. Наред с този уникален автомобил, който все още е прототип, но започнахме тестовете в Европа, са и другите ни представители на електрическите камиони, което е и eActros 300, и eActros 400, които всъщност вече се и предлагат на пазара. Също така Mercedes продължава да развива електрическата си гама с други представители и при по-малките камиони, където е и Кантър на Фузо. Така че за нас тази награда е много важна, защото е признателност на изключително сериозен и дългогодишен труд и това е доказателството, че електрическите камиони имат приложение и това е налагането и показването на новите тенденции в международния транспорт и също така и локалния транспорт. Добре дошли в новия дом на Silver Star и Mercedes-Benz в София. Ние сме горди да ви представим, че дойде момента, в който да успеем да преместим всичките си шоуруми и сервизи на едно място. Нашия център е разположен на много комуникативна локация в София, на Челопешко 60-52. Така че в следващите няколко седмици ще успеем да се преместим тук и да започнем да посрещаме клиентите си, както за камиони Mercedes-Benz, така и за леки автомобили в новия ни център в София.